Осъденият е предявил срещу Главна дирекция изпълнение на наказанията София иск за заплащане на обезщетение в размер на 2800 лева заради изолация в наказателна килия, лишаване от социални контакти, телевизия и радио, настаняване в зона с повишено внимание и психически тормоз, причинени през периода от 7 до 21 март тази година. Със заповед началникът на затвора в Бобов дол е наказал ищеца с дисциплинарно наказание и изолиране в наказателна килия, която заповед е отменена като незаконосъобразна с решение на Кюстендилският административен съд. Европейската конвенция за правата на човека, която е приложима във всички европейски страни, съдържа забрана за изтезание, нечовешко или унизително отнасяне на лишените от свобода. Това задължително се прилага от съда при определяне наличието на нарушение. Правораздавателният орган е взел предвид повишените мерки за сигурност прямо личността и имуществото на осъдения и причиненият психически и физически дискомфорт, поради което определил, че дължимият размер на обезщетение е сумата от 700 лева и числена по 50 лева на денонощие за общо 14 денонощия. При определяне на обезщетението съдът е преценил, че твърдените вреди не засягат жизнено важни потребности за личността на ищеца през исковият период, като липсва доказателства за настъпили особено съществени травматични увреждания върху неговата психика и физика. За разлика до претендираните 2800 лева, искът е отхвърлен като неоснователен. Решението подлежи на касационно обжалване и протестиране от страните пред Върховният административен съд.